Човешкият организъм възниква от една клетка. Човешкият организъм възниква от една клетка. И колкото и забавно да звучи, това действително е така. От оплодена яйцеклетка, наречена зигота. Тя се дели многократно и от нея се развива многоклетъчен зародиш. Да, това е така. В неговите клетки постепенно от едно клетъчно поколение в друго настъпват промени в устройството и функционирането. Така в зародиша възникват различни видове клетки. Тук, като казват различни видове клетки, имат предвид, че в един многоклетъчен организъм, който не е какво беше, вулвокс, това беше такъв колониален едноклетъчен, или как се казваше, клетките ще имат, понеже се намират на различно място в този организъм, те ще имат вече и разлики в функциите, които ще изпълняват. И от тук вече, това, което стана ясно миналия час, разгледахме, че различните функции водят до различна форма, големина, строеж на клетките. Те са различни. И така, и тук ни обръщат внимание, че клетките имат общи функции. Това е, че се хранят, дишат, растат, делят се, но имат и специфични функции. Сега това, че една клетка се храни, искам да ви кажа, не е нещо велико, защото това тя трябва да го прави непрекъснато, ако иска да е жива. Мускулните клетки, да, то не е всичко, що е мускул, е клетка, но да кажем, мускулите имат функция, нали? А тези на стомаха да смелят храната. Волевите мускули, които са по нашето тяло, захванати за крайниците, те пък ни придвижат в пространството. Или пък поддържат изправения ни стоеж. Така, имат различни функции и това са техните специфични функции. Също така, ето да кажем, клетките на кожата, те имат покривна функция, защото покриват нашето тяло. Също така, гастроинтестиналният тракт, нали, храносмилателната система, т.е. тя е куха, нали, представлява една тръба с разширения за стомаха, за дебелите черва. Тя пък е покрита също с специфични клетки, които имат покривна функция. Това е. Така, сега ще видим какво се случва. Я да видим. Днешния урок, все пак аз забравих да кажа, номер 2 е тъкани. И тук съм ви записал различни клетки. Различните клетки имат различни функции. Това с функциите аз няма да се изморя да го казвам, защото това е най-важното. Всъщност клетките изпълняват различни функции. И оттам нататък са всички особености свързани с тяхното устройство. И тези различни функции виждаме, когато клетките се обособят, т.е. те се съберат сходни клетки. Виждаме, т.е. клетки, които имат сходно устройство, сходен произход. Сега вие ще кажете, какво е това сходен произход? Ами има една наука, ембриология, и там имаме, не знам си какъв зародишен лист, такъв, и от еди кой си зародишен лист се развива еди коя си тъкан и така нататък. Тоест имаме ембрионално, да кажем, клетките на нервната система се развиват от ектодермата. Сега има един момент, в който се завива плоското тяло. Нали? Зародишът е плосък, става цилиндричен. И той така се завива, че всъщност мозъка става, нали, е ектодерма. От ектодермата се развива нервната система. Имаме мезодерма, имаме и ендодерма. И така, т.е. ето, имат сходен произход. Нервните клетки имат сходна функция. Сега това... Так, какво правиха нервните клетки? Те имат възбудимост, т.е. генерират сигнал. Вече знаем какво е сигнал. Сигналът, това са някакви йони, които навлизат в една клетка посредством някакви рецептори, които са трансмембранни протеини.
Така, значи имаме възбудимост, т.е. генерира сигнал, създава сигнал. Проводимост, т.е. провежда сигнал. Този сигнал може да не е нейн, просто го улавя и вече този сигнал го модулира. Може да го усили, може да го отслаби, а може да остане и същия. Това с усилването и отслабването на сигнала е изключително важно. Ще ви разкажа после защо. Така, и тези клетки горе-долу имат, да, това, което казах, обща функция. Примерно да кажем, клетките на кожата, една до друга, всичките те имат покривна функция, нали? Съставят кожата. Или пък тези, които са по гастроинтестиналния тракт. Така. Сега имаме тук точка тъкани. И вижте какво пише във вашия прекрасен учебник. Различните видове специализирани клетки изграждат различни тъкани. Тоест искат да кажат, те могат да кажат, искали са да думата различни, да я използват максимален брой пъти, и аз това го направих. Сега могат да кажат и сходни видове специализирани клетки изграждат сходни тъкани или еднакви видове клетки изграждат една тъкан. Нали? Тоест имаме клетки, които са със сходно устройство, произход и функция, които изграждат заедно една тъкан. Това е идеята. Тъканите съдържат и междуклетъчно вещество. Е, разбира се, няма клетките да са залепени една за друга я, което се образува от клетките им. Еми, клетките ще го образуват, от де ще се вземе? Клетките в тъканите са свързани помежду си, което позволява осъществяването на определена функция. Живи и здрави. Видовете клетки в тъканите, начина на свързването и подреждането им определят тяхната функция. Сега това тук, вижте колко сложно звучи. Видовете клетки в тъканите определя функцията. Ами, тя, значи, ние първо имаме нужда от функция. Тоест, да кажем, нашето тяло има нужда от жлези с вътрешна секреция, които да секретират вещества, наречени хормони. Това означава, че в нашето тяло ще се специализират такива клетки, т.е. ще се диференцират и ще се появят такива клетки, които ще оформят тъкан, наречена жлезист епител. Този жлезист епител има тази специфична функция да секретира хормони. Обаче, то жлезистия епител е общо казано, защото жлезите с вътрешна секреция, те имат вътре жлезист епител, но клетките им секретират различни хормони. Ето, да кажем, хромафинните клетки на надбъбречните жлези секретират адреналин. И ние, като имаме адреналин, скочи адреналина, буйстваме, разширят ни се зениците. И така, имаме в, да кажем, щитовидната жлеза, трийод-тиронин, тетрайод-тиронин. Това е друг хормон. Те пък са свързани тези двата хормона с обмяната на веществата. И затова, нали, при хора, при които е увредена щитовидната жлеза, имаме забавена обмяна на веществата. И така. Така че тук те са се опитали малко абстрактно да кажат нещата. Тоест имаме специфична функция, но и тя ще бъде специфична в смисъл, че ще се секретира хормон. Но механизма, по който става тази секреция, не е еднакъв за всички клетки, които секретират какви ли не хормони. И те не синтезират един хормон, а най-различни. И така. Значи тук това, което казват видовете клетки в тъканите, начина на свързването и подреждането определя тяхната функция. Значи основното в това изречение е, че всъщност каквито са клетките, такава е и тъканта. Защото ако клетките са такива, които секретират хормони, значи и тъканта е жлезист епител. Това е. И тук те казват, че в зависимост от това какви клетки са се събрали, вече имаме различни функции, които изпълняват тези тъкани, но, нали, в смисъл, ясно е, че тъканта ще изпълняват такава функция, каквато могат да изпълняват клетките, които я съставляват. И тук казват покривна. Еми да, като сте клетка на кожата, ще имате покривна функция.
Като сложим 1000 клетки, кожни клетки, такива, те ще са, те няма как да изпълняват други функции. И така, казват секреторна, защитна, съкратителна, проводна. Тук са изброили една камара неща. Съкратителна, това са мускулите, проводна, това са нервните клетки, защитна, защитна и покривна, това са епителните, покривния епител. Той има такава функция, секреторна, жлезисти епител. Така, клетките в човешкия организъм са изградени от специализирани клетки. Тъканите в човешкия организъм са изградени от специализирани клетки и междуклетъчно вещество. Да, клетките в тях имат сходно устройство, произход и функция. Действително е така. Тоест, ние в един мускул, който все пак е изграден от мускулна тъкан, откриваме мускулни... тук не искам да казвам мускулни клетки, защото ситуацията с мускулите е малко специфична. Можем да открием мускулни... Ами те са синцициуми, симпласти, но да кажем, че има и в сърцето мускулни клетки. Също така и гладкомускулната тъкан, тя също е с клетки. Така. Значи, стигаме до момента, органите в животинския и човешки организъм, стомах, сърце, бели дробове, бъбреци, се изграждат от различни тъкани, които работят съвместно, като всяка тъкан изпълнява своята функция. Ами, те всички органи са изградени от различни тъкани, но тук са имали предвид стомах, сърце, бели дробове, бъбреци, може би, защото, да, тези са им дошли на акъла. Основните видове тъкани се образуват в зародишното развитие на животните и човека. Това, което ви казах за зародиша, как всъщност той първоначално е плосък, после се завива и как имаме ектодерма, мезодерма и ендодерма, трите зародишни листа. И основните видове тъкани, според този учебник, са епителна, съединителна, мускулна и нервна. Действително, вие ще установите, като влезете да учите като студенти, че класификацията на тъканите е доста, доста по-богата. В смисъл, тук всяко нещо е отделна тъкан, едва ли не. В учебника по биология ние учим за 4 вида тъкан, а да кажем, като студенти, вие ще учите за доста по-голям брой. Обаче, така или иначе, тук просто сме ги изборили. Примерно в съединителна тъкан ние сме изборили едва ли не всичко, което остава. Сме го казали, че е съединителна. А пък иначе в университета вие ще учите, че всеки подтип съединителна тъкан е отделен вид тъкан. Това е. Няма какво да се притеснявате. Това е удобно за учене. Като за ученици е, дето се вика, идеално. Епителна тъкан. Сега тук казват, че епителната тъкан е изградена от плътно допрени клетки и малко количество междуклетъчно вещество. Вие сега сигурно си мислите, добре, какво означава голямо количество междуклетъчно вещество? Ами веднага ви давам пример. Хрущялите, костите. В костите, например, клетките са тук-там. А костното вещество, нали, това, което е междуклетъчното вещество, е в огромни количества. Същото е в хрущялите. А в епителната тъкан имаме клетки, които, като ги погледнем на микроскоп, ние виждаме как те са една до друга. Това е. Даже тук, ето виждате, са ви нарисували. Т.е. са ви сложили на фигура едно, картинка на епителна тъкан, ами горе-долу така изглежда на микроскоп. Да. Така, с малко, малко междуклетъчно вещество. Така, т.е. разбирате какво е малко. Малко е, почти не се вижда на микроскопа. А много е, когато на микроскопа гледате парче кост и тук-там е виждате някоя клетка. И сте супер щастливи, като видите клетка. Така, епителната тъкан има покривна функция. Кожата. Защитна,
тук ще видим кой е защитната, секреторна функция, жлези. В зависимост от функцията, епителната тъкан е покривна и жлезиста. Покривната епителна тъкан покрива външната повърхност на тялото, вътрешната повърхност на кухите вътрешни органи, тук ние си говорим за гастроинтестинален тракт, и можем да изборим всичко. Стомах, хранопровод, устна кухина, тънки, дебели черва. И тук казват, пикочен мехур също. Така е. Кухи вътрешни органи, ами и него ще сложим. Вътрешната повърхност на сърцето, и то е кухо отвътре. И на кръвоносните съдове, и те са кухи отвътре. В кухините на вътрешните органи, епителната тъкан и намиращата се под нея съединителна тъкан образуват лигавица. Имаме, да, имаме носна лигавица, имаме лигавица на устната кухина и така нататък. В лигавицата на въздухоносните пътища много епителни клетки имат на свободната си повърхност. Вие сега ще кажете коя е свободната повърхност. Ами това е повърхността, която е към отвора, нали, е тръбест орган. Тоест, трахеята е тръба. Е, свободната повърхност е тази повърхност, която е към кухината, защото от другата страна има клетка. И там има реснички. И тия реснички, каква има функцията? Ако влезе някакъв буклук, те да с движение да го избутат в обратната посока, откъдето е дошъл. Тези реснички това правят. И имат и общо взето се грижат за това да се поддържат въздухоносните пътища в оптимален, в оптимум. Да. Така, и тук сега пише какво правят тези реснички. Отстраняват прах и микроорганизми, попаднали върху тях. Жлезистата епителна тъкан изгражда различни видове жлези. И тук сега са искали да ви разкажат какво са жлезите. Значи, жлезите, индийците им казват чакри. Аз нямам представа дали действително индийците са открили жлезите, но когато гледам как са разположени чакрите, виждам, че има жлези с вътрешна секреция на мястото на тези чакри. Това дали е съвпадение? Така. Сега, какви са тези жлези, които отделят... какви са тези секрети, които отделят жлезите? Ами, значи, стомашната лигавица секретира храносмилателен сок. Ето ви един секрет. Това са ензими. И това, значи, можем да кажем, че е жлеза с външна секреция, защото секретът се излива някъде, посредством някакви канали. Има някакви каналчета, чрез които той се излива някъде. Имаме жлези, които нямат такива канали и там секрета попада в кръвта. И вие ще кажете какви са тези, ами това са жлезите с вътрешна секреция. Защото те с каналчетата са външна секреция, а тези, които попада секрета в кръвта, са с вътрешна секреция. И техния секрет се нарича хормон. И сега в 8 клас вие за какви хормони се сещате? Сещате се за различни хормони, но да ви кажа за един важен хормон – инсулин. Инсулинът е един важен хормон, който регулира въглехидратната обмяна. Някой би казал, че понижава нивото на кръвната захар, но всъщност имаме основен въпрос. Той понижава кръвната захар, но какво се случва с глюкозата, така наречената кръвна захар? Тя влиза в мускулите и те се хранят. Тоест при висока кръвна захар, при недостиг на инсулин, ние имаме едни гладуващи мускули. А когато излезе инсулина, т.е. той навлезе в кръвния ток, тогава глюкозата навлиза в мускулите и те се хранят. Това е. Така, значи виждаме, че имаме секреция на хормони в кръвта, че това са жлези с вътрешна секреция, има и жлеза с външна и вътрешна секреция. Е, тук сега, както са го казали, вие можете да се объркате, че
Една клетка може да прави и едното и другото. Тук по-скоро имат предвид, че има жлеза, такава, която ние можем да хванем и да стиснем в ръка, която има и външна, и вътрешна секреция. Но клетките, които правят едното, не правят другото. Пример веднага ви давам с панкреаса, защото панкреаса какво прави? Имаме две части. 98% от панкреаса е екзопанкреас, който синтезира ензими, нужни за храносмилането. А пък 2% от панкреаса синтезира хормони. Вашият любим вече хормон инсулин. Друг такъв любим хормон – глюкагон. Има и други хормони, които секретира панкреаса. Ето, но това едни клетки правят едното, други клетки правят другото нещо. Ние казваме, че това е жлеза с смесена функция единствено защото се случва в едно парче месо. В смисъл, да, жлезата не е месо, но в едно парче. Иначе, ако трябва да сме стриктни, няма нищо общо между екзопанкреаса и ендопанкреаса. Така както няма да продължавам нататък, защото се сещам за още една жлеза с смесена функция, но ние ще разгледаме към края на учебника. Така. И стигаме до някои видове епителна тъкан имат защитна за тялото функция. Предпазват от увреждане лежащите под нея клетки и тъкани. И сега тук стигаме до външния слой на кожата. Покривния слой клетки на устната кухина и така нататък. Стигаме до съединителната тъкан. Аз ви казах, че тук всичко, което са казали за съединителната тъкан, всъщност са различни тъкани. Обаче да кажем, тук така ги разглеждат. Това, което е основната разлика с епителната тъкан е количеството междуклетъчно вещество. И ви казах за костите, за хрущялите. Имайки предвид, че и кръвта са я бутнали в групата на съединителната тъкан, има в кръвта все пак голямо количество плазма, защото имаме кръвни клетки, но те са някаква част от кръвта. Ще видим каква. Така че и там има голямо количество междуклетъчно вещество. Така. И тук казват, че то съдържа колаген и еластин, които са два белтъка. Ето, виждате. Тоест, това е характерно за съединителната тъкан. Съединителната тъкан изпълнява опорна, защитна и транспортна функция. Сега така казано звучи много сложно. Но вие просто трябва да си представите, че костите и хрущялите, ние казваме, че са съединителна тъкан. Е, какво правят костите? Ми ние без костите ще сме една купчина месо. Значи имат опорна функция, защото мускулите се захващат за костите и по този начин нашето тяло се оформя. Ние имаме тяло, което може да се движи в пространството. И като се движим, сменяме ляв крак, десен крак, имаме опора, защото костите всъщност представляват една лостова система. Така, имат опорна функция. Защитна, ами тук сега вие ще кажете, какво пък искат да кажат? Ами ето да кажем ребрата, нали са кости. Е, тези ребра всъщност като са кости предпазват кое? Белия дроб, стомаха. Иначе тук, ако нямаше кости, така като направим и деца вика, ще си бръкнем в сърцето без никакъв зор. Тези органи са защитени. Също гръбначния мозък е поставен в канал, който се образува от телата на прешлените. Когато ги поставим един върху друг, се оформя един канал, в който той се намира. И тези прешлени, освен че имат опорна функция, защото ето, можем да имам изправен стоеш, нали не съм някакво меко тело,
Не съм октопод. Какво друго има, дето няма гръбначен стълб? Така да е, мекотели, всякакви охлюви, плужици. Имам гръбначен стълб, мога да застана по някакъв начин и в същото време този гръбначен мозък е предпазен от външни влияния. Примерно, сега тук, като се бие отзад по гърба, удря на кок. Нали? Има кокъл. Тоест, не е така, хоп, изведнъж гръбначния стълб да се размекне. Така, транспортна функция. Вие ще кажете, как съединителната тъкан? Съединителна означава, че съединява. Ами, ще се сетите за кръвта, за която казахме преди малко. Какво прави кръвта? Кръвта прави много неща, но едно от нещата е, че червените кръвни клетки, които нямат ядра, еритроцитите, извършват транспорт на газове, на въглероден диоксид и на кислород. Транспортна функция. Ето. Какво повече искате от това? Така. Въз основа на броя и видовете клетки, както и на строежа на междуклетъчното вещество, има няколко вида съединителна тъкан. Диви и щастливи. Добре. Костна. Значи, костната тъкан, от какво е? Въз основа на видовете клетки. Да, значи в костите клетките се казваха остеобласти. А пенсионираните остеобласти, тези, които вече нямат активни функции, се наричат остеоцити. Хрущялна. Мрежеста, рехава. Иначе, така общо казано, в съединителната тъкан клетките са фибробласти и фиброцити. Това е. Така че за другите видове, мрежеста и рехава, там така се казват клетките. Действително, междуклетъчното вещество е различно, защото в единия случай това междуклетъчно вещество ще доведе до кост, а в другия случай до хрущял. Съединителната тъкан изгражда обвивките на органите. Черен дроб, бъбреци, мускули, нерви, кръвносни съдове. Тези обвивки обаче къде? Отвън ли? Отвътре ли? Отвън. Като говорят за обвивки на органите, имат предвид отвън. Отвън черния дроб, бъбреците, мускулите също и нервите имат съединително тъканна обвивка. Да. Осъществява свързването помежду им. Свързването помежду им. Да. Има. Значи, като тръгнете един ден да правите аутопсия, сега тук пише съединителната тъкан изгражда част от кожата. Долната част. Защото отгоре е епителна тъкан, а отдолу имаме съединителна тъкан. Сухожилията, ставните връзки са от съединителна тъкан. Мастната тъкан също е вид съединителна тъкан, чието клетки са изпълнени с мазнини. Имаме даже няколко вида мастна тъкан. Така, тя е разположена под кожата, около някои вътрешни органи, примерно бъбреците. Бъбреците са поставени в една мастна капсула или са обвити с мазнини, т.е. те са поставени в мастна капсула. Да, обвити са. И така, защото са изключително важни и ако има сътресения, нали, тази капсула да ги предпазва. Така, костите и хрущялите са изградени от съединителна тъкан с твърдо междуклетъчно вещество. Хидроксиапатит се казва костното вещество, което изгражда, т.е. междуклетъчното вещество, което изгражда костите. Тук са ви сложили картинки. Фигура 2. Колаген, междуклетъчно вещество, клетка, капиляр, еластин. Добре. Опитали са се. Четвърта фигура, мастни клетки. Така. Знаете ли какво се случва с мастните клетки? Мастните клетки спират да се делят след 14 годишна възраст. И ако един човек до 14 годишна възраст успява да бъде клющав, той после и да напълнява, понеже клетките не се делят, те не могат да поемат неограничено количество мазнини, той всъщност ще остане слаб. Обаче, ако като малък бабите и дядовците са го юркали да яде по-много, така се случва, че те клетките се делят. И детето е пухкавко и е симпатично. Ние се радваме на такива деца. Въпросът е, че клетките са
те увеличават броя си. И после, като стане така, като почне да расте, като стане на 12, 14, 16 годишна възраст, тези клетки, те губят част от резерва си, от мазнини, но броя остава. И като стане вече в друга възраст, и те започват отново да се пълнят с мазнини, което означава, че валчестата фигура от бебешките и детските години ще се върне. Затова изключително внимателно се отнасяме към това едно дете на възраст 2, 3, 4 годинки, гледаме тези деца да не са пухкави. По-добре да е клющавко, нищо няма да му стане, ще е живо и здраво, защото иначе се отключва една каскада от хронични заболявания, от които няма оправия. Така. И стигаме до въпроса с съединителната тъкан има разнообразни функции. Ние до сега все едно не си говорихме, че имат различни функции, защото са изградени от различни клетки и че всъщност костите и хрущалите имат опорна функция. Тази опора е необходима за извършването на движения. Сега и без да извършвам движения, ако застана прав, имам нужда от кости. Тоест, не само за извършването на движения, но и за запазване на изправения стоеж. Ние сме прави. Вървим на два крака, не на четири. Па и на четири крака да вървяхме, пак ни трябват кости. Някои кости имат защитна функция. И тук казват ребра, прещени, черепни кости. Ето, тук сега, ако нямаше черепни кости, чукам директно върху мозъка. И предпазват различни меки органи. И тук изборяват бели дробове, сърце, това за ребрата, главен гръбначен мозък, от увреждане. В състава на кожата съединителната тъкан има опорна и защитна функция. Добре. Мазнините в клетките са мазнините в клетките на масната тъкан са резерв на енергия. Ме, ние това го знаем. Кажете как да махнем този резерв. Така, имат значение за топлинната изолация. И това е ясно. По-пълните хора, лятото им е по-горещо. По-слабите, зимата им е по-студено. Ими, това е живот. Борба. Сутрин борбата е как да останеш буден, след обед, да, така. Кръвта е съединителна тъкан с течно междуклетъчно вещество. Сега, нали, тук ви казах, че всичко са набутали в съединителна тъкан. Добре, така са преценили и тя има транспортна функция. Дето, нали, малко е... Като тръгнем да си мислим за съединителна тъкан, забравяме, че те са набутали и кръвта и затова обикновено, като се решават тестове и се стигна до въпроса какви са функциите на съединителната тъкан и това сега транспортна, нали, човек си представя сега един хрущал си говори с една кост. Нали? Не е точно това. Трябва да се сещаме за кръвта. Пренася хранителни вещества. Да, да, освен газове, кръвта всъщност пренася хранителни вещества, извозва непотребните отпадни продукти и защитава кръвта от... Всъщност тя защитава организма от микроорганизми и вируси. Добре, диви и щастливи. И чрез движението й се поддържа постоянна температура на тялото. Е, това е нормално. В смисъл кръвта като се движи и ние сме топли. Кръвта като се прибере, нали, навътре към тялото, това се случва, когато се стресираме, когато се паникьосаме. Тогава на нас ни изтиват ръцете и краката. Ето, ако срещнете един съблезъб тигър в гората, вие ще се стресирате. И от тогава е останал този защитен механизъм. Като видите съблезъб тигър, т.е. като видите нещо страшно, веднага кръвоносните съдове, периферните, кръвоносни съдове се свиват, за да може, ако има наранявания, т.е. ако съблезъб бият тигър ви ухапе, да тече малко кръв, защото не са отворени кръвоносните съдове. Нали, в смисъл, те не отворени, ами са свити, т.е. те се свиват. И така, не може да ви ухапе. Я да видим сега, кое е най-важното в този урок. Тъканите са четири основни вида. Супер. Епителна, съединителна, мускулна и нервна. Ами, нищо не казахме за мускулната. А това е следващия урок. Те са изградени от специализирани клетки, междуклетъчно вещество.
Също трябва да кажем, междуклетъчното вещество на различните тъкани е различно, защото на костната тъкан това междуклетъчно вещество прави кости, нали, изгражда кости. На хрущялите, нали, там стават хрущяли, на кръвта имаме кръв и така нататък. Така, епителната тъкан има различни съдържания, различни по големина, форма и функции клетки. Супер. И малко количество междуклетъчно вещество. Да. Тоест, на епителната клетка тъкан това е супер характерно, че е малко по количество междуклетъчно вещество и те са плътно разположени една до друга клетки. Имаме епител, който е плосък, кубичен, призматичен, нали, може да е ресничест, да има също ресничест епител, дето казахме за въздухоносните пътища. И епителната тъкан има покривна, защитна и секреторна функция. Това е колкото да се объркате и да се чудите кой е третия вид епител, защото има три функции. Значи този, дето е покривния епител, има и защитна функция, защото пази. Той покрива и пази. Макар че това, дето покрива, то всъщност и пази. Вие като си сложите покривка на масата, покривката, нали, пази масата. То, нали, това е. Не само покрива, но и пази. Така. Съединителната тъкан са също от различни по размери, форма и функция клетки. Това е супер важно, дето си го приказахме преди малко, че те са винаги различни, т.е. различните тъкани имат различни клетки или една тъкан има еднакви клетки. Да? По размери, форма и функция, между които има голямо количество междуклетъчно вещество, дето ви казах тук там е. И тя има опорна, защитна и транспортна функция, защото да не забравим кръвта. Ами, това е. За този път стига толкова. Продължаваме със следващия урок.